Бойко Борисов подкрепи Лена Бориславова срещу прокуратурата и допусна да подпише санитарния кордон срещу Делян Пеевски. Днешният ден беше белязан от думите преговори, трусове и имунитет. И стана ясно, че неофициално разговорът на ГЕРБ с избраните от тях формации вече е в ход и ще продължи през следващите 7 дни. На този фон изненадващо лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов се ядоса, че е възможно имунитетът на Лена Бориславова да бъде свален. И предупреди, че всички 69 народни представители от ГЕРБ ще гласуват против. А ако натискът в тази посока продължи, то тогава е възможно Борисов да сложи подписа си под декларацията на Продължаваме промяната Демократична България за санитарен кордон около Делян Пеевски. Самата Лена Бориславова малко по-късно отхвърли предложението на Борисов за подкрепа и каза, че ще си даде имунитета сама. Ако на Лена Бориславова се повдигне и се поиска имунитета, искам колегите от ПП да знаят, че ще имат 69 гласа против. И ако това се направи, възмущението ми ще е такова, че ще седна да гледам декларация. Няма да им се наложи да се озовават в тази ситуация, защото аз ще се откажа от имунитета си преди да стигне той до зала. Не може мой имунитет да е разменна монета в политически процеси в Народно събрание.